Къде отидете на там? Влади! Не я събраме тук, Влади, той ще откъде? Къде отидеш от там? Колко са сам по Си принесуши теписи. Христу, Владико, Поликарпе, poštovani predstavnici i domaćini i predstavnici lokalnih samouprava države Bugarske i države Srbije, poštovani predstavnici kulturnih institucija, dragi gosti, dragi prijatelji, draga braćo i sestre, časni oci sveštenici. Velika je radost da se ponovo okupljamo u ovaj blagosloveni dan, kada nam je Gospod dao godine života i prilike da potvrdimo našu zajednicu i na ovom mestu. Ne samo da se okupljamo u hramovima i da tamo se Bogu molimo, nego da pokažemo da smo mi dva naroda jednodušni, jednoverni, jednomisleni, da želimo dobro jedni drugima, da se molimo istome Gospodu, da mu se molimo i za blagoslov, za dobre useve, za dobro zdravlje,
za blagosloveni napredak u svakome dobrome delu. Radost je da se ovde narod okuplja, jer i sami znamo kakvim vremenima živimo. Vrlo se često govori o ukidanju granica, ali vrlo često mi sami kao ljudi postavljamo neke granice i oko sebe i prema drugima. Ovaj sabor ovde predstavlja jedan dobar pokret i jedan dobar potez i dve države i lokalni samoupravo u ovom pograničnom kraju i naše dve bratske i sestrinske crkve. Da iako u pograničnim krajevima, kako u Srbiji i Bugarskoj, ostajemo sve malobrojniji, da ipak možemo da se okupimo, da pokažemo da imamo ljubavi jedni za drugi, da imamo ljubavi za naš kraj, za našu državu, za našu otadžbinu, za našu crkvu. Neka ste svi ovde okupljeni, živi i zdravi, blagoslovni na mnoge godine, da nas Gospod krepi u jedinstvu i u crkvi njegovoj, i u miru i zdravlju da se okupljamo i narednih godina. Još jednom hvala i na pozivu i na lepoj organizaciji ove godine kao i svih prethodnih godina, da Gospod blagoslovi i vas, dragi vladiko, vašeg duhovnog oca, mitropolita Domitijana, svo sveštenstvo i verni narod kojima bogomudro upravljate, a vašim vernicima i lokalnoj samoupravi da Gospod podari dug život, dobro upravljanje, mudrost u ovim teškim vremenima, kako i vama, tako i nama, da nas Gospod ujedini i blagosilja. Još jednom, na zdravlje i na spasenje na mnogi godine. На Международния събор на прохода Кадъблас при селата Салаш и Ново Корито. Тук по традиция на това дивно и красиво място, до граничната бръзда, всяка година си дават среща българи и сърби като добри приятели и съседи. Това е единственият международен събор по западната ни граница, който е доказал, че хората от двете страни на граничната бръзда имат желание да се срещат, да контактуват и да търгуват. След дълго прекъсване събора е възстановен през 2001 година и вече 17 години нашите два народа имат възможност да се виждат като приятели и роднини в дните на Българо-Сръбския събор, когато границата е отворена. Gospodo predsednici opštine Knjaževac i opštine Belogradčik, vaše ekscelencije, časni oci, poštovani građani Republike Srbije i Republike Bugarske, dragi prijatelji, dobar vam dan i dobrodošli na sabor na Kadibogazu. Opština Knjaževac i opština Belogradčik iz Republike Bugarske i ove godine organizuju jedinstvenu prekograničnu manifestaciju sabor na Kadibogazu, sabor koji se već 17 godina održava na graničnoj liniji između dve države kod srpskog sela Novo Korito u Knjaževačkoj opštini. Ove godine, osim 17-godišnjice sabora, obeležava se i 192 godine od ustanovljenja, odnosno održavanja prvog sabora
daleke 1925. godine. Гости на Международния събор от българска страна са Росен Живков и Петър Петров, народни представители от парламентарна група Обединени патриоти. Цветан Топчиев, народен представител от парламентарна група БСП за България. Негово преосвещенство белоградчишки епископ Поликарп и духовници от Видинска епархия. Делегация от посолството на Русия в България, водена от Владимир Казанчев, старши дипломат. Елка Георгиева, заместник областен управител на област Видин. Сашко Каменов, директор на регионална дирекция по горите Берковица. Илиян Илиев, директор Държавно горско стопанство Белоградчик. Гален Ганчев, Гео Грин Ленд. И Ваньо Костин, кмет на община Чупрене. Данашњем саборо са српске стране присуствују Миодрај Гивковић, председник Скупштине општине Княжевац. Мирољуб Михајловић, заменик председника општине Княжевац. Његово преосвештенство епископ Тимочки господин Иларион са сарадницима. Георги Христов, други секретар у амбасади из амбасаде Републике Бугарске у Србији. Николај Колево, пуномоћеник министра из бугарског конзулата у Нишу. Николић Ђурица, помоћник управника са царинарнице из Ниша са сарадницима. Из регионалног центра гранићне полиције према Републици Бугарској начелник Вучић Ненад са сарадницима. Из полицијске управе из Зајечара официр одељења полиције Vulović Vladimir sa saradnicima. Komandir stanice granične policije Milojić Goran sa saradnicima. Iz policijske stanice Knjaževac načelnik Zlatoljub Stojanović sa saradnicima. I kao predstavnik Srbija šume gospodin Milan Petrović, savjetnik generalnog direktora sa saradnicima. Слово ще поднесе инженер Борис Николов, кмет на община Белоградчик. Ръководители на община Княжевац, уважаеми народни представители, уважаема госпожо заместник областен управител, уважаеми ръководители на предприятия и учреждения България, уважаеми ръководители на предприятия и учреждения Сърбия, скъпи представители на българската и сръбската църква. Уважаеми дами и господа, вече 92 години нашите предци решават на това място по това време да направят първия събор. Ако в последните 20-30 години в България, а разбирам, че и в Сърбия, се променя ценностна система, променят се обществени взаимоотношения, то това е единственото мероприятие, което създадено от народа, не по административен път, не се промени. Напротив, то се разшири. То показа своята полезност и потребност и ние като местна власт от Княжевац и от Белоградчик да продължим, ако не успяваме желаното от нас възможности да го разширяваме, обогатяваме, настрояваме, то поне да го съхраним така, за да удовлетворим потребностите на нашето население. Видно е по наблюдение от нашите държавни институции, че десетки хиляди хора посещават това място през тези два дена, показва за пореден път неговата потребност. И разбира се, ние ще направим всичко необходимо, още повече, че на година ще честваме 50 години от подписването на договора между нашите две общини за приятелство, съседство и добронамереност. Така че ще се опитаме да обогатим нашите взаимоотношения, да можем да дадем на нашите хора, на нашите съграждани, още повече възможности за контакти и за приятно прибиваване около границите и около нашите
две общини. И така, желая от цялото сърце на добър час на този панаир, желая на всички вас здраве и успехи и на година да бъдем повече. Честито, на здраве на всички! Благодаря ви! Сега ќе се обратите Миролјуб Михајлович, заменик председника Обштине Княжевец. Дами и господо, поштована браќа и сестре, почасни оци, драги гости, с обе страни граници, и данас смо се окупили већ традиционално на Сабору. Данас имамо много већу желју да на овом простору не буде граница, него да људи могу слободно да циркулишу. Sa željom i nadom da će taj dan veoma brzo doći, proglašavam 17. Međunarodni sabor na Kadibogazu otvoren. Hvala svima. Уважаеми господин Ивкович, ваше просвещенство, уважаеми народни представители, уважаеми представители на държавната и местна власт от Република България и Република Сърбия, скъпи гости, скъпи жители на общините Белоградчик и Княжевец, скъпи участници в този събор и в този празник. За мен е чест и удоволствие да бъдем заедно днес тук за пореден път. За мен е чест също да поднеса специални поздрави от името на областен управител госпожа Албена Георгиева. От 1925 година, както чухме, този събор се случва на една граница между два братски народа. Началото на събора е поставено под ръководството, под патронажа на свети Прокопий, закрилника на производителите на мед, на пчеларите. Така както пчелите прелитат през граници, за да сътворят сладкия мед, своя продукт. Така ние показателно искаме днес да покажем, че границата тук е място, където се събират приятели, където се събират два братски народа, за да празнуват заедно, за да седнат на масата заедно, да хапнат и да пинат. Днес тук, освен пчелари, освен производители на мед, са се събрали и занаячи, събрали са се и търговци, събрали са се и представители и участници в различни фолклорни състави, които ще покажат най-доброто от себе си. А ние, управниците, скъпи приятели, също днес показваме най-доброто, което трябва да покажем на идните поколения. Това, че границата трябва да ни събира, да ни сприятелява и сближава, защото комшията е най-близкия приятел, и това, че традициите ние трябва да предаваме на идните поколения. Весел празник и на здраве на всички! Ще ви прочета два поздравителни адреса. Република България, кабинет на президента. До господин Борис Николов, кмет на община Белоградчик. Уважаеми господин Николов, от името на президента на Република България, господин Румен Радев, ви благодаря за изпратената до него покана да присъства на Международния събор, провеждащ се на прохода Кадъбоаз. За съжаление, натоварената програма на държавния глава не позволява той да присъства на събитието. Вярвам, че по добра традиция съборът отново ще допринесе за задълбочаване на приятелските връзки между България и съседна Сърбия и ще продължи да се утвърждава като мост на разбирателство между нашите два народа. Използвам случая да отправя към вас своите пожелания за здраве и успех. Иво Христов, началник на кабинета на президента на Република България. За съжаление, поради по-рано поети задължения, няма да имам възможност лично да присъствам на това значително събитие. Желая на вас и на всички участници успешен събор, събитие, което с всяка идна година доказва, че границата не разделя, а тъкмо обратното съединява нашите хора от двете страни на границата и нашите два народа.
посланник Владимир Чургус. Povodom sabora Telegram čestitku uputio je i ambasador Vladimir Čurgus iz ambasade Republike Srbije u Sofiji. Poštovani, zahvaljujem vam na pozivu da prisustvujem tradicionalnom međunarodnom saboru Kadibogaz. Nažalost, zbog ranije preuzetih obaveza neću biti u mogućnosti da lično prisustvujem ovom značajnom događaju. Želim vama i svim učesnicima uspešan sabor, događaj koji iz godine u godinu dokazuje da granica ne razdvaja, već spaja naše ljude sa obe strane i naša dva naroda. S poštovanjem, ambasador Vladimir Čurgus. Sabor na Kadibogazu 2017. godine podržale su sledeće institucije, preduzeća i pojedinci. Geo Grenland Sofija, restoran Mislen Kamik, Belograd. Na sabora priključi. Хубав празник, приятни срещи и забавления по време на Международния събор 2017 година. Хубав празник! Срещи на празник и лед провод. Све най-добри! Очина, дай да гаси по, легна радоле, дай да гаси по, очина. Samo da je novo korito, nego eto, našli smo evo važnu okolinu. Kukuruz ukupno rano imamo, tako i obrano. Naravno da je ovo našo što sam sada kazao, pa idemo dalje. I neko stane tako za uvijek. Eto, počet idem. To sam baš da ti pokazam. Да, да.